Ако не сте чули за скандала на Олимпийските игри, то най-вероятно живеете под камък. Здравейте, мили хора, аз съм Мирела и добре дошли отново в моя YouTube канал. И да, косата ми е по-къса, постригах се, но не за това сме се събрали. Днес сме се събрали, за да обсъдим ситуацията с Олимпийските игри и какво беше това, което гледахме. Много набързо обяснявам за тези, които всъщност не знаят. Имаше доста грандиозно откриване на Олимпийските игри, като един сегмент от това откриване беше да се изимитира все едно тайната вечеря на Исус Христос с 12-те апостола на Леонардо да Винчи, като обаче беше пресъздадена по малко по-провокативен начин. И под малко, разбирайте, на масата бяха транс мъже и жени, мъже с бради и драг кралици. Айде да погледнем малко тази ситуация малко по-сериозно. Какво общо имат Олимпийските игри с транс-идеологията? Още повече, с това да се подиграваме на християнството. Според Google, тук що проверих, християните в цял свят в момента са около над 2 милиарда. Като това е всъщност една трета от населението на света. Сега, по мои изчисления, не би следвало нещо толкова грандиозно като Олимпийските игри да се подиграват на нещо, което е една трета от населението на света. И тук няма значение дали сте вярващи или невярващи, или каквито искате бъдете. Тук става дума за двойни стандарти. И сега ще ви обясня защо. Лично аз така не мога да кажа, че съм се засегнала от това, което се случи, тъй като аз, не знам дали знаете, съм вярваща и съм християнка. Не мога да кажа, че съм се засегнала поради проста причина, че такива неща не могат да ме засегнат, защото много добре знам в какво вярвам, защо го вярвам и всъщност каква ми е основата, за да съм достигнала до заключението, че християнството е истина. Но това, което ме дразни всъщност, е факта, че повечето хора, които се гаврят с християнската вяра и като цяло с християните, са точно тези хора, които постоянно крещат как искат равни права с всички, как всички трябва да сме равни, как всеки заслужава уважение и как дадена група от хора, без значение какви са, не трябва да бъдат изолирани под каквато и да било форма, или да бъдат подигравани за това, в което вярват, или за това, което мислят. Поправете ме, ако греша. Е, да, да, ама цялото това нещо, целият този слоган на всички сме равни и така нататък, това важи за всички, без християните. И много често така става, което е леко нечестно. Бих казала доста нечестно. Дори да не бях християнка, пак би го видяла отстрани като доста нечестно и несправедливо действие. Аз съм за хората да имат различно мнение и съм за хората да могат да общуват нормално. Без значение дали вярваме или не вярваме в едно и също нещо. Но някак си според мен, щом на 2 милиарда хора по света не им стана особено забавно и някак си дори щом хора от транс-общността и LGBTQ-общността се обърнаха и казаха, че това е абсурдно, което бяха направили спрямо християните и това не е адекватно, някак си може би трябва да се замислят, че Хюстън имаме проблем. Всъщност, като казах да се замислят, те се замислиха. И понеже прочетох, много хора смятат, че всъщност това не е препратка към тайната вечеря, това не е така. В смисъл, от самите Олимпийски игри казаха, че е така. Това не е вярно. От самите Олимпийски игри всъщност казаха, че това се отнася за тази картина на Исус, така че няма какво повече да се говори на тази тема. Но да, организаторите на откриването на Олимпийските игри се извиниха на християните за сцената от тайната вечеря. Благодаря. Поне това. И вижте, сега ме е ясно, че всеки прави грешки, дори и такива така грешки пред цял свят, хулейки една вяра на 2 милиарда човека по света. Все пак благодарим за извинението и понеже сме християни, все пак и ще простим. Ама друг е въпросът, че много често тия гаври стават единствено към християнството. Първо, замислили ли сте се защо и какви биха били последствията, например, ако такова нещо се направи с исляма? Това винаги е християнството на първо място. Според мен има няколко причини, но нека да хвърля на вас това да размишлявате защо. Не съм тук седнала, за да ви казвам какво точно да мислите и какво да вярвате. Всеки си прави собствения си избор. Какво бе? Абсолютно си права. Ела да кажеш нещо за игрите. Тук съм се вдъхновила. Жена ми е абсолютно права. Ето това е едно хармонично християнско семейство. Жената винаги е права. Да, после ще ми разкажеш за какво си права. Само да ти кажа, че има супичка. Да ти кажа, че е много хубава супичката и че мога да си сипеш и да опиташ и че до супичката съм ти сложил една кутийка с прясно нарязано мъртеноще да си овкусиш. И че няма много сол, така че може, ако обичаш с повече сол, да си сложиш допълнително сол. Сега разбирате ли, що го взех този мъж? Разбирате ли? Ясно е, че никога не сме имали намерение да показваме неуважение към някоя религиозна група. Церемонията по откриването се опита да отпразнува толерантността на обществото. Да, да, ама тази толерантност, за да се прояви, всъщност това е агресия към друга група хора. Можеше просто, щом искате драг шоу, нека да бъде драг шоу, да си мятат газа, циците и там всичко, което искат, но просто да не е намесено християнство в това цялото нещо. Много хора казват, че християните се засягат от всяко нещо, което не е както те искат. Еми, нямате право да се засягате. Ето, обръщам
обръщам се към християните. Смисъл, света е такъв какъвто е. Имаме свободна воля и всеки избира да живее както си иска. Но когато пряко е засегнато християнството и пряко това драг шоу цели да имитира тайната вечеря на Исус преди неговото разпятие, ми не е окей. Точно ето това е моето мнение по темата. Така че сега ще прочетем още няколко мнения, които намерих в Threads и да видим какво мислят хората. Цялата истерия с откриването на Олимпийските игри е само за да ни отвлекат вниманието от спавата на Даниел Баджорски. Обичаме тази жена, супер много ми кефи. Най-вероятно точно това е било. Моля ви, престанете да пишете лоши неща за откриването на Олимпийските игри. Не мога да смогна да харесвам всичко. Same girl, same. Аз пак ви казвам, дори хора, дето не са християни, вярващи и така нататък, дори те не асимилират как може да се прави такава гавра. Просто очевидно хората виждат, че не е окей, както не би било окей и обратната ситуация. Защото представяте ли си закриването на Олимпийските игри да бъде на тема християнство? Още по-зле. На тема християнство, което е антитранс хора. Всъщност, ако го обърнете, ще видите колко е абсурдно това цялото нещо, което се случи. И как има двойни стандарти, и как за едните е окей, за другите не е. Това се опитвам да кажа тук. Гледам всички коментират откриването на Олимпийските игри и подигравката с християнството. Та въпросът ми е: Господи, прости им, не знаят какво вършат, актуално ли е днес? Наистина ли тези хора не осъзнават постъпката си? Наистина тези хора са толкова слепи и глухи, за да не видят, че това е една гнусна, смърдлива, изпълнена с пошлост проява? Не мисля. God save the world. Аз съм на мнение, че много хора съзнателно взимат решението да са на контра на християнството, поради проста причина, че просто нещо ни ги кефи и искат да си правят каквото искат и да живеят по начина, по който искат. Всеки има право на мнение и на това да избира пътя си. Аз съм убедена как ще ми бъдат интерпретирани думите после след този клип. Иначе да, според мен важи, и тъй като всички сме спасени по благодат, вярващите хора, ние също не сме цвете за мирисане, и това е факт. Ние също грешим постоянно и правим грешки след грешки след грешки, така че не сме ние хората, да трябва винаги да сочим с пръст и да казваме: аха, ти си по-зле от мен, защото по стандарта на Бог всички сме зле. Така че това важи и за нас, като християни. Защото ние постоянно правим гафове, като всички останали хора на света, така че добре, че Бог е милостив. Докато се вихри трет с драма, да ви напомня, че Олимпийските игри имат и закриваща церемония. Пазете сили там да се карате дали е хубаво или не. Ето бивало и на закриването да изтипосат някаква подигравка с християнството. Това вече е топъв да връх, както му се вика. Не, много ме съмнява, поради простата причина, че те даже се извиниха официално. Съответно, надявам се да са разбрали грешката си. Изпитвам истинско удоволствие да наблюдавам как церемонията по откриването на Олимпийските игри в Париж възпалява пазителите на традиционните ценности. Еса тук. Писнало ви е да чета коментарчета от някакви тролещи индивиди, как всяко традиционно семейство всъщност бие жена си, как мъжа пие и всъщност не изповядва никакви християнски ценности. Избийте си го от главата, защото това не е така. И е изключително грозно да поставяш всички под общ знаменател от дадена група хора, без значение дали говориш за традиционни ценности, за християни, за мъже, за жени. Мисъл, ако някой си изкаже, всички мъже са тъпи, защото един ма нарани, всички ще осъзнаем, че това е много смотано изказване, разбирате ли? Всеки човек си индивидуален, израснал е в своята си индивидуална среда, със своето си обкръжение от хора, в своето си семейство, и няма как да кажеш, че всички са еднакви. И тук не става дума, че хората се възпаляват, защото са традиционалисти, а просто защото това са двойни стандарти и не е справедливо. И смятам, че не е особено адекватно да обиждаш над 2 милиарда човека. Поход на традиционното откриване на Олимпийските игри и неутралитет. Кога? Е, това вече би било добро. Внимай какви идеи даваш. Никога няма да разбера злобата към нещо, породено единствено от това, че е различно. Откриването на Олимпийските игри в Париж беше напомняне за безгранично културно богатство на Франция. Гледах с възхищение и смирение таланта и устрема на творците, които ни подариха това пиршество на сетивата. Вдъхнових се да върна танците обратно в живота си и да отделя повече време на изкуството и историята за напред. Надявам се да се окаже, че в петък Париж е сложил начало на нова революция. Този път културна. Не бе, то всичко друго е хубаво, без гаврата с християнството. Айде да се съгласим, че това не беше много окей. Щеше да е супер, ако не беше намесено християнството. Разбирате ли колко е семпло? Явно много хора не го разбират. Същите тези хора обаче повтарят като папагали, че всички сме равни, че всички заслужаваме равни права и че всяко мнение трябва да е зачитано, но не зачитат, не приемат и не възприемат. Силно се надявам да не сте ме разбрали погрешно, най-вероятно ще бъде така. Не се чувствам лично засегната, но пък ще ми е интересно да проведем една нормална дискусия отдолу в коментарите, ако е възможно, разбира се, и да ми напишете вашето мнение по темата, защото ще ми е интересно да го прочита, като моля ви, нека да е уважително и за двете страни. Нямаме нужда от повече негативизъм и дъвчене в този свят, така че нека да не се караме един с друг, а просто да си припомним какво е да общуваш с човек, който има различни възгледи от твоите. Няма абсолютно нищо лошо в това. Благодаря ви, че гледате този клип. Ако това видео ви е харесало, абонирайте се.
абонирайте се за моя канал, харесайте това видео и натиснете камбанката и ще се видим много скоро с ново видео. А до тогава, чао!